Инициатива на Столична община днес за раздаване на вода за освежаване на гражданите в града. Габриела Махлелиева е на място. Каква беше идеята? Днеска най-топлият ден, може би, удари 40 градуса. Доста напече. Да, здравейте, колеги. Днес е един от най-горещите дни и в страната е обявена първа степен за опасни горещини. Ето защо Столична община започна инициатива по раздаване на вода, а ние се намираме на един от пунктовете в София пред Националния дворец на културата, където в този момент продължава раздаването на водата. Тук до мен е Вяра Петрова от дирекция Социално подпомагане, която ще ни разкаже малко повече за инициативата. Къде, кои места, на кои места се раздава вода и до кога тя ще продължи? За шеста поредна година Столична община се грижи за своите граждани, като раздава безплатна вода. Поради голямото търсене от страна на гражданите, тази година увеличихме пунктовете, като това са в пространството на храма Света Неделя, на Орлов мост, езерото Ариана и на площад Славейков, така че гражданите могат да се възползват от водата, която раздаваме. Има ли обаче и други инициативи, които предприемате заради горещото време? Да, има. Една от мерките, които Столична община предприема, това е оросяване на улични платна, като основно днес обхванати булеварди. Това са Цариградско шосе, Ботевградско шосе, Ломско шосе и булевард Сливница. Ще продължи ли раздаването на водата и утре? Да, ще продължи и във всички горещи дни от тук нататъка. И само да призова шофьорите да спазват скоростта, ограниченията за скоростта, за да не възпрепятстват оросяването на основните улични платна. Това е от тук. Оставаме на място, където, както видяхте, продължава да се раздава вода и гражданите непрекъснато взимат. Специалисти препоръчват в горещите дни да си оставаме на по-хладни места, да пием много течности и по възможност да не излизаме в най-горещите часове от 2 до 4. Ти видя ли, Габи, да се намокря с вода? Аз не знам, може ли тази вода, която я дадат от общината, ние да се мокрим с нея или само трябва да я пием? Според мен задължително трябва да си излеем част от нея на главата, за да се освежим.